Здравейте хора, днес ще ви покажем какво си взех от Декатлон вчера. Имаме тази огромна торба и почваме да вадим. Първо е нещо, заради което аз отидох там в Декатлон, а именно заради ето тези обувки за училище, за салона. Мисля, чисти обувки, ето да ги видите отзад. Мисля, че са много яки, лилави. Пишете дали ви харесват в коментарите. И са много мекички отвътре, с неоново зелено са, 40 номер. Знам, че моите крака са малко прекалено големи, но според мен това е нормално. Да, 40 номер и пръста ми е някъде до тук. Следващите две неща са ето такава тениска. В момента няма да ви я показвам, защото трябва да се изперат и просто в момента не ми се вадат. Но също са навити на така руло. И така. И да. Всъщност хора, намерих тениска, която е разгъната. Ето тя в момента е доста намачкана, защото нали беше на руло. Но когато тя между другото не е за мен, тя е за сестра ми. Но когато я облечем, естествено, че ще изглади. Ето иначе, нормална тениска. За физическо бял, понеже на сестра ми трябваше. Ето. Разбира се, че и тази си взе много неща, но предпочитам да не показвам неговите неща. Чао от мен, надявам се да ви е харесал този анбоксинг на нещата от Декатлон. Чао!